Здравейте отново, хора, както виждате, въобще не съм се развивал. Аз ви казах, че няма да се развивам без вас. И така ще направя. Какво слезнах в мината без да искам? Какво трябваше да направя? Сега ще видим дали във всички тапи има такива неща или е само в една. Ами аз си дойдох за един меч ще взема. И мисля пак да излезна. Но тук трябва да внимаваме, защото ме е страх все още. Още ми е нов мапа и ако падна ще ме е яд като за световно. Докато правя този клип, епизод 1 се обработва, за да стане. Така, аре бе, умирай бе, аре бе, грозен. А така, хвана ви. О, той тук ли има? Няма значение. Знам към кой буркан да отида. Този буркан защо е правен? Сега ще видя. Обаче първо ще видя дали в тапата тази няма нещо, което да ми хареса. О, не, обаче нека първо да отида да си взема една кирка, за всеки случай. Малко на секундата ще да падна, човек, отбърча, натиснах Shift. Според мен, ако го нямаше този Shift, щяхме да падаме много. Добре са го създали, но е малко неудобен. Интересно ми е дали в други тапи има такива неща. Това е откритие, братко. О, не, смърчава се. Сега, ако падне паяк от тук, просто ще се убия. То няма нищо! Само в моето ли е имало баси смотря? Ще хапна малко месце. Че съм гладен като шу. What the fuck? Отивам нататък. Дали 12 купчета ще ми стигнат? И може би да. Басиканто, това пада. О, супер бе, пресиенце! Дано да ми стигнат тези неща.
колко са смотани прасетата. Овце! Супер! Обаче лошото е, че нямам камък, ще ходя да си направя малко. Тук по тези пътища ще се закува. Това стана лабиринт. Може би в този епизод да не ходя в други буркани. Аз дойдох в този епизод само за да не се свързвам на други буркани, а направо да ходим и да копаем надолу в мината. Защото нямаме много неща, а ще ни трябват и камък ще ни трябва много. Затова мисля да ходим да копаем. Даже мисля да поубивам малко паяци, защото не искам да си направя легло. Баси! Това вече е качем. Баси гота! Нещо друго има ли горе? Добре, но аз мисля тук да го запуша. И да слезна малко надолу. Тъкмо сега ще ходя да си направя легло. Но имам много малко паужина, което това е лошото. Иначе ще си направя легло. Ева си, за 3 не ми стигат. Ходи сега да убиеш още паяци. Аз ще щупа спаунера, за да мога. Супер! Сега от спаунера ще взема малко такива камъчета, за да мога да долу. Тук почти всичко ще изкопая. Аз не искам да правя много дълги епизоди, но ако се налага, ще направя по 20 минутки епизоди. Няма да нищо в обработване, защото другото е като много обработване. Редстоуна може да го ползваш обаче като лампа. Светкаш си лампичката и сега правиш чаш. Но ще си го взема. Баси още диаманти. Това е тук мина. Между другото, кое беше по-силно, диаманта или златото? Изчакайте да питам бързо.
Стигнахме до съгласие, златото не е толкова силно, диамантът е по-силен. Понеже не си спомням от учението, като си говорим в час за Майнкрафт, няма как да си спомняш нещо. О боже, тук е бъкано с глупости! Един тъп айрон. Айрон, нали имам вече диамант, какво го копая и аз не знам. Да, и толкова много айрон има. Гати, смотаната работа. Аз се загубих в буркана. О, не толкова много неща няма да си оставя. Ще ги оставя повечето в често, защото така няма. Ако падна пак, повече няма да си го простя. Едва сега съм си го простил. Повече няма да си го простя. Майчета, колко много. О, не, това да ще го взема. Диаманти тук. Всичкия камък идва при мен. Това. Така, първо сега да си направим легло. Лошото е къде оставих другите две вълни. Ето и 4 вълни. Още дървото не ми е поръснало. Айде дърво, нямам никакви дърва. Да ми е за урок, защото... имам някакви, обаче са много малки. Какво? Какво е това? Като се върна, дано да се изпекал всички. Нямам дърво, миналото дърво ми падна. Този съндък е почти пълен. Чакайте, че нещо ръката ми е схвана. Така. Сега трябва да се върна до къщата.
И може би това със овцето ще е последния буркан за този клип. Ще ги убия. А дали това имах някаква set home или някакви команди включени или си? Моля те. А дали са включени някаква команда? Time set 3000. Да, нямам право. Така е. 20. И един меч ще взема. За да мога да ги убивам и това е повече по-върне. Аз направо се чудих като ме спална точно там. И как намерих тези неща. Направо беше много интересно как става тази работа. Както и да е. Имам 3 вълни, колкото за едно легло. На тази стъпна бай бурканите приключиха. Вода на мен да не ми трябва. Къде са къщите населените за Бога? Така и трябва да има къщи населени. Бих искал да търгувам с тях. Добре хора, това ще е за този клип. Гледайте, харесвайте, коментирайте, абонирайте се за моя канал и чао!